Добър вечер! Гледате вечерния информационен блок на канал 3 на 30 юли вторник. Аз съм Марияна Турманова. Започваме с по-важното от деня на кратко. Потвърдиха първи случай на африканска чума в Южна България. На север се борят да ограничат заразата. Иван Тодоров е с обвинение за кибертероризъм. Шефът на ТАТ груп е в ареста за 72 часа. Арестант загина в опит да избяга от полицейско управление в Пловдив, скочил от прозорец на третия етаж. Първи случай на африканска чума в Южна България. Заразата беше потвърдена и в Асеновградско. Болестта е открита при две диви прасета, отстреляни на 28 юли. Междувременно в Северна България продължава борбата с африканската чума. В Видинско започна умъртвяването на прасета. Подробностите от Пламен Петров, който следи ситуацията в страната. Добър вечер! Добър вечер, колеги! 46-те вече са случаите на открита епидемията африканска чума в страната, след като днес, както и ти съобщи, Марияна, беше открит такъв случай и доказан в Южна България. Става дума за две отстреляни диви прасета в района на Хижа Здравец, в Родопите, веднага след което са взети проби от прасетата и са дадени на референтна лаборатория в София, което установява, че по двете прасета има заболяване. Ден след като епизодичният съвет към Министерския съвет предпре строги мерки за овладяване на епидемията, вече в по-голямата част от страната са предприети съответните мерки, като съответно са създадени 20 км санитарни зони около всички индустриални свинекомплекси в страната. Вижте повече в следващото видео. Призивът към стопаните е доброволно да изколят животните, като всяко укрито прасе в санитарните зони в областите Пазарджик, Ямбол, Шумен и Сливен след 2 август ще бъде евтаназирано и загробено. Властите в четирите области решиха да пристъпят към умъртвяване на всички свине, гледани в частни стопанства тип заден двор, като превантивна мярка срещу разпространението на африканската чума. От областната дирекция по безопасност на храните в града под сините камъни предупредиха, че ако стопаните не изпълнят това разпореждане, след съответната заповед може да се пристъпи към принудителна евтаназия и загробване на животните. В областта има 4 контролни пункта, почистват се и настилките на магистралата и пътищата. Двата свинекомплекса са с засилени мерки за защита. До 2 август трябва да бъдат заклани и свинете гледани по дворовете в Пазарджишко. Санитарната зона е около 5 свинекомплекса в областта. Полицейски патрули ще следят и за нерегламентиран превоз на животни. До края на месеца трябва да бъдат доброволно умъртвени дворните прасета в 20-километровите зони около индустриалните ферми в област Шумен. Там има регистрирани 7 промишлени свинеферми, които се намират на територията на община Шумен, Никола, Козливо, Каспичан, но в 20-километровите зони около фермите попадат и населени места и от съседните общини. В разгара на африканската чума дойде и добра новина, поне за сега. Взетите проби в свинекомплекса в русенското село Юделник се оказаха отрицателни. В фермата се отглеждат над 17 000 прасета. Оказва се, че от взетите 280 проби от животните, нито една не е положителна. Това означава, че заразата не е успяла да проникне на територията на фермата. Заради епидемията от африканската чума по свинете, Държавен фонд земеделие преустановява физическите проверки на място в свиневъдните стопанства на територията на цялата страна. Областната дирекция на Българската агенция за безопасност на храните в Стара Загора също започва проверки в областта. Проверките ще бъдат най-напред осъществени в 20-километровите зони около свинекомплексите, като нерегламентираните, нерегистрираните прасета ще бъдат отстреляни или призовани съответните стопани да ги заколят или съответно заровят в земята. Тук е момента да кажем, че тези проверки ще започнат от 5 август, като тези свинекомплекси се намират главно в селата в Пъстрен, Боздоганово, Хана Рухово и Оряховица в Старозагорска област. А от тази сутрин започна и умъртвяването на прасетата в Видинско, случай, за който ви разказахме вчера в новините на канал 3, но там се стигна след като беше открито заболяването африканска чума. До 13 часа бяха умъртвени едва 4 прасета, а като съответно входовите и изходите на ромската махала в Видин, нов път беше оградена от полиция. Кореспондентите ни следят ситуацията. Вижте. Лична карта да ми представите. Жители сте на квартала? Да, жители сме на квартала. Само аз. На пътника лична карта, ако може и багажното отделение на автомобила да ми отворите. Е, сега ще отворим багажник. Съжалявам, има забрана само жители на квартала. А до кога е тази забрана? До второ наръжа.
Още от рано сутринта полицията направи пълна блокада, а служителите на Агенцията по безопасност на храните започнаха умъртвяването на свинете. Напрежение за сега няма, неприятно, има недоволни, но колегите се справят. До второ нареждане не се допускат външни лица навътре в заразената зона. Така Асен и приятелката му останаха на входа на квартала, а причината? Той местен, а тя от Чабла. Полицая скочи, още малко щеш да ме събори там, да ме набие. Понеже той има униформа, аз съм обикновен гражданин на Република България. Какво ще я правим? Къде ще отидете? Не знам. Тя е на гости при мен. От полицията във Видин се обосноваха с изпълнение на заповед на директора на областната дирекция по безопасност на храните. А директорът каза, че компромиси няма да има. Значи в квартала се допускат тези, които са по адресна регистрация и колите, които снабдяват магазините, нали, с хранителни продукти. Ще предприемем мерки точно за тези гости, защото, доколкото разбрах, предстоят и сватби. До 13 часа бяха умъртвени едва 4 прасета. А колко е броят им? 3-километровата зона още не се знае. От днес пък започва и вземането на проби в 10-километровата зона около огнището в Видин. Междувременно резултатите от взетите проби от най-големия свинен комплекс в града все още не са готови. Нека още веднъж да кажем, че държавните институции следят строго развитието на епидемията африканска чума, която през последните месеци се обхвана вече не само Северна България, но влиза уверено и в Южна България. Дали ще се стигне до нови случаи на епидемията, тепърво предстои да разберем. Тук е момента да кажем, че на всички засегнати от епидемията африканска чума ще бъдат изплатени и средства, но се отнася само за тези стопани, които са регистрирали своите прасета, а като съответно тези обезщетения ще бъдат от държавния бюджет, както и 75% от разходите, свързани с умъртвяването и дезинфекцията на фирмите, са от Еврокомисията. Това е, колеги, към вас. Пламен Петров с информация за ситуацията с африканската чума по свинете в страната. Благодарим ти. Специализираната прокуратура обвини собственика на компанията ТАТ Груп Иван Тодоров в кибертероризъм. Той е задържан за 72 часа в националното следствие, след като тази сутрин беше арестуван на летище София. Темата следи Кристиян Гаров. Добър вечер! Добър вечер. Точно половин месец след пробива в системата на НАП, собственикът на ТАТ Груп Иван Тодоров вече е задържан и с повдигнато обвинение за кибертероризъм. Едва стъпил на родна земя на летище София, той беше арестуван от служители на гранична полиция и по-късно отведен тук в Националната следствена служба за разпит. 5 часа след ареста му, адвокатът му Ина Лълчева изрази несъгласието си от това, че той трябва да бъде задържан за 72 часа. Според нея е недопустимо другите двама обвиняеми по случая да бъдат на свобода срещу парична гаранция, а за Тодоров да се иска задържане по стража. Подробности по развръзката с темата с източването на лични данни от приходната агенция следват сега. След разнопосочна информация кога и как Тодоров ще се прибере в България, рано сутринта от прокуратурата съобщиха, че е арестуван на летище София. С полет от Истанбул той се прибрал у нас, но минути след това беше арестуван от гранична полиция и откаран в Националната следствена служба. След 5-часов разпит, адвокатът му Ина Лучева излезе от следствието с критики към обвинението. Възмутително е задържането за 72 часа и твърдението, че е необходимо налагане на най-тежката мярка на човек, който е оказал пълно съдействие, който е уведомил, че заминава по служба и кога ще се върне и че днес ще се яви. В този случай да се твърди, че има опасност от укриване и злоупотреба с закона. Според държавното обвинение, в компютрите на фирмата ТАТ Груп са открити източените данни от Националната агенция за приходите. Така дни след като беше обявен за издирване с европейска заповед за арест, Тодоров вече е клиент на прокуратурата. Обвинението срещу него е за кибертероризъм. Господин Тодоров каза, че неговата фирма никога не се е занимавала с дейност, която цели да всява страх и смут в населението, както пише. Известно е, че подбудителството става, когато убеждаваш някой да извърши нещо. Когато този някой не твърди, че ти си го накарал, да се твърди, че има подбудителство, е доста нелепо. Обвинения към момента са повдигнати на още двама служители на компанията. Кристиян Бойков,
който е основен за подозрян за пробива в системата на данъчните, и менеджера Георги Янков. След арестите двамата са на свобода, съответно срещу подписка и гаранция от 20 000 лева. Предстои утре държавното обвинение да поиска постоянното задържане на Иван Тодоров. Очаква се повече информация от прокуратурата за разследването срещу Иван Тодоров да бъде изнесена утре. Тогава от прокуратурата ще поискат и най-тежката мярка спрямо него, задържане под стража, а от държавното обвинение не изключват възможността да се стигне и до още обвинения срещу други служители на разследваната компания. Кристиян Гаров, благодарим ти. Следователите от Националната следствена служба застават твърдо в подкрепа на кандидатурата на Иван Гешев за главен прокурор. Това се посочва в тяхно становище по повод номинацията му за следващ обвинител номер 1 на републиката. Междувременно прокурорите от страната продължават да изпращат декларации в подкрепа на Иван Гешев. До момента зад неговата кандидатура застанаха от Софийска окръжна прокуратура и от окръжна прокуратура Ямбол. В понеделник в подкрепа на Гешев се обявиха и държавните обвинители от Русе. Акция на полицията в София. На четвърти километър униформените спират коли за проверка. Какво се случва? Сега ще ни разкаже Запрян Запрянов, който е на място. Здравей! Здравейте! По данни на МВР и на столичната дирекция на вътрешните работи, въоръженият грабеж е бил извършен този следобед на автомагистрала Тракия в района за Елин Пелин. Сигналът към органите на реда е бил подаден именно от потърпевшият водач на лек автомобил. Мъжът е съобщил за това, че трима непознати за него мъже са го спрели и са му казали, че са им свършили парите, след което са му предложили златни накити, а в замяна са поискали сумата от 50 лева. Мъжът обаче е отказал да даде въпросната сума, след което са последвали заплахи. След това той е бил ограбен. По непотвърдена все още информация е била отмъкната сумата от 300 лева. Също по непотвърдена информация извършителите на въоръжения грабеша са били румънци, а след като са отмъкнали сумата, те са се насочили към вътрешността на столицата. Само преди около час, тук където се намираме и ние на кръговото кръстовище, на 4 км на Цариградско шосе е бил спрян лек автомобил, като се предполага, че в него са се предвиждали тримата заподозрени на въоръженият грабеж. Това потвърдиха и очевидци, които обаче, за съжаление, отказаха да застанат пред нашата камера, но пък потвърдиха позицията. Точно зад нас е бил извършен огледът и претърсването на автомобила. Няколко минути е продължила цялата акция, след което автомобилът е бил освободен. Към настоящия момент действията на столичната дирекция на вътрешните работи продължават, а ние сме в очакване да разберем дали до края на днешния ден тримата евентуални извършители на този въоръжен грабеж от този следобед ще бъдат заловени. Такава е към момента информацията по темата, а сега обратно към вас, колеги. Продължаваме да следим акцията. Запрян Запряно, благодарим ти. Арестант скочи от прозорец на полицейско управление в Пловдив и почина, съобщиха от полицията. Министърът на вътрешните работи Младен Маринов разпореди проверка във връзка с инцидента. До задържането се стигнало, след като полицаи спрели за проверка група от три лица. При вида на униформените, единият от тях, 30-годишен криминално проявен за грабежи и наркотици, изхвърлил найлонови пликчета с дрога. След извършения на място оглед, тримата са отведени в ареста. По първоначални данни, късно вечерта 30-годишният арестант е поискал да ползва тоалетна и така се е стигнало до скока от прозорец. Екип на бърза помощ е транспортирал мъжа в болница, където по-късно е починал от получените при падането на ранявания. Уведомена е районна прокуратура. Под нейно ръководство е образувано досъдебно производство по случая за това, че е бил склонен към самоубийство. Страдалото лице, който е около 30 годишен, основната първоначална версия, че се опитал да избяга от районното управление по този начин, скачайки от прозорица, и не е преценил височината, но, както казах, вече в хода на досъдебното производство ще изясним всички причини, довели до този инцидент.
тръгва сделката за покупка на американските изтребители F-16. В Държавен вестник е публикувано решението за договора за новите изтребители, както и промените в държавния бюджет и договора за индустриално сътрудничество. Това е последният етап от българската процедура по договора с Съединените американски щати за новите бойни самолети. България ще купи 8 изтребителя. Очаква се първите самолети да бъдат доставени до средата на 2023 година. 4 бойни самолета ще бъдат доставени до края на 2023, а последните през първото 3 месечие на 2024 година. Стойността на проекта е 2 милиарда и 200 милиона лева, като за това държавата емитира и държавен дълг, за да може да допълни сумата от вече гласуваните 1 милиард и 800 милиона лева. Решението за ратификацията на договора мина и през ветото на президента Румен Радев. Въпреки критиките му, то беше преодоляно от Народното събрание. Президентът Румен Радев няма да налага вето на машинното гласуване. Държавният глава е разписал указа, с който да се обнародват промените в изборния кодекс. Депутатите приеха промени и решиха на тези местни избори да гласуваме само с бюлетини. Според приетите текстове, машинен вот ще има на парламентарни, президентски и европейски избори. България и Кипър ще привличат заедно туристи. Двете държави предлагат съвместен туристически продукт, стана ясно след среща на председателите на парламентите Цвета Караянчева и Димитрис Силурис. Двамата отбелязаха, че двете страни са свързани исторически, а българите в Кипър и кипърските студенти у нас са мост помежду им. Официалната програма на Силурис е изпълнена с разговори на най-високо ниво. Той вече се срещна с премиера Бойко Борисов, а двамата изтъкнаха потенциала на подписаните през последните години двустранни споразумения в областта на земеделието, енергетиката, културата и туризма. Ролята на тези споразумения бе отбелязана и от председателя на 44-тия парламент Цвета Караянчева. Отбелязахме отличните отношения в областта на образованието и културата. Говорихме и за това, че парламентаристите от двата парламента са добри професионалисти, членуващи в различни комисии и можем да си бъдем полезни за обмен на различни политики. И за това, че можем да предлагаме България и Кипър съвместен туристически продукт, който да предлагаме на трети страни. Всичко това, което описахте, почива на трайните и отлични отношения между Кипър и България. Ние имаме дълг да ги реализираме на практика. И това, което Кипър днес предоставя като трудова заетост на български граждани, е най-малката отплата за страната ви, заради това, което сте направили за нас в миналото. След изказванията от трибуната в кулоарите на парламента, Караянчева разведе Силурис в пленарната зала и му позволи да натисне звънеца, с който тя открива всяко едно заседание на Народното събрание. Иначе официалното посещение на Силурис у нас започна с полагане на венец пред паметника на Незнание войн. А след това последва разговор на четири очи с Караянчева. Програмата на кипърския политик включва още срещи с негово светейшество патриарх Неофит и с държавния глава Румен Радев. В момента се уточнява възможността до края на тази година или в началото на следващата българска парламентарна делегация на високо ниво да посети Кипър. Новините остава да видите още. Кипърски съд обяви застрахователна компания Олимпик в ликвидация. Повдигнаха обвинение на мъжа, убил 8-годишно дете, като го блъсна пред влак във Франкфурт. Кипърски съд обяви ликвидацията на застрахователната компания Олимпик. В решението си магистратите посочват, че всички потърпевши от фалита на дружеството, сред които над 200 000 българи, ще получат подробна информация за възможностите за обезщетения. Делото за фалита на компанията започна на 12 септември миналата година. Преди това лицензът на Олимпик за извършване на дейност бе отнет от кипърския застрахователен надзор, а всички договори в България и Кипър бяха прекратени на 17 август миналата година. Съдът е назначил двама постоянни ликвидатори, досегашният временен ликвидатор Павлос Накузи, както и официален представител на Република Кипър. Следващият етап е местният застрахователен надзор да информира колегите си от всички държави членки на Европейския съюз за решението за откриването на производство на ликвидация, включително на конкретните последици, произтичащи от това производство. Проблемът с застрахователно
компания Олимпик възникна преди около година. На 7 август 2018 година застрахователното дружество от Кипър, което оперира чрез свой клон и в България, остана без лиценз за извършване на дейност. А 10 дни по-късно, когато дружеството обяви, че не е в състояние да изплаща обезщетение, над 200 000 българи останаха без застраховки гражданска отговорност. Крахът на застрахователната компания създаде и куп проблеми на българския пазар. На хиляди водачи се наложи да сключат на нова застраховка гражданска отговорност, а пострадали в произшествия, причинени от застраховане в компанията, все още чакат обезщетение. Парите си чакат и много сервизи. И те, и пострадалите са зависими от развитието на процедурата в Кипър. Месечните електронни винетки за камионите над 3,5 тона отново са в продажба. Услугата е достъпна в сайта, мобилното приложение, терминалите за самотаксуване и на касите на областните пътни управления. Продажбата на месечни винетки за тежкотоварни автомобили беше спряна на 17 юли заради пропуск в законодателството. От днес влизат в сила промените в закона за пътищата, с които камионите ще плащат тол такси най-късно от 1 март 2020 година и се възстановява продажбата на месечни винетки за товарни превозни средства. До въвеждането на тол системата тежкотоварните автомобили ще ползват републиканската пътна мрежа с заплащане на месечна, седмична или дневна винетка. Тежък пътен инцидент. Трима души пострадаха при катастрофа между маршрутка и лек автомобил по второкласния път между София и Самоков край село Кокаляне. Те не са в тежко ранени, като само един от тях е останал в болница. Първият екип на спешна помощ е бил на мястото на инцидента след 8 минути, а вторият след 10. В лекия автомобил участвал в катастрофата са пътували момче и момиче на около 20 годишна възраст. Двамата са откарани в Пирогов. Момчето е било с контузия на главата и съмнение за фрактура на пръст на ръката, а момичето – сухлузни наранявания. Мъжа остава в болница Пирогов за предварително планирано лечение. Нараняванията в резултат на катастрофата са такива, че не налагат болнично лечение, но тъй като той е пътувал към болницата поради планирано лечение, сега то ще бъде реализирано. Жената, която пострадала, има наранявания, които на този етап не налагат болнично лечение и тя е освободена. Другият участник в пътното транспортно произшествие, шофьорът на маршрутката, е откаран в столичната болница Света Анна с наранявания в областта на корема, но без опасност за живота. Човекът е леко пострадал с гръбна травма и освободен за домашно лечение. Не се е наложило да бъде хоспитализиран. Временно движението по пътя София-Самоков се осъществяваше в едната лента заради инцидента, а пътна полиция регулираше трафика в района. Две деца пострадаха при катастрофа на пътя Стара Загора-Димитровград, след като лек автомобил се блъсна последователно в два тира. По първоначални данни, децата не са пострадали тежко. Пътят в момента е затворен, след като бъде направен оглед на место произшествието, движението ще бъде възстановено. Сега към новините от света. Експлозия в автобус на градския транспорт в Белград днес по обяд. Най-малко трима души са ранени. Всички пострадали са откарани в спешния център в сръбската столица. Причината за взрива е избухнал компресор за въздух на една от вратите на автобуса. Страничният прозорец се е счупил от силата на удара. Превозното средство е собственост на частен превозвач и е на около 4 години. Три обвинения получи мъжът, който блъсна майка и 8-годишното й дете пред високоскоростен влак във Франкфурт. Вследствие детето почина. Прокуратурата обвини нападателя за причинена смърт и за още два опита за убийство. Мъжът е с африкански произход на 40 години и е баща на три деца. В момента е задържан. Мотивите на нападателя все още не са известни. Арестуваният живее в Швейцария и до момента няма криминални прояви. Той се опитал да блъсне и друга възрастна жена на релсите на гарата, която успяла да се спаси. В резултат на нападението е получила наранявания на рамото. Очаква се да бъдат разпитани много свидетели. Ще бъдат разгледани и достъпни за нас видеокарти. Разбира се, ще изчакаме да видим дали обвиняемият ще коментира случая в хода на разследването. За сега няма доказателства, че в момента на престъплението на Централна гара в Франкфурт заподозреният е бил под въздействието на наркотици или алкохол. 40-годишният мъж доброволно се е подложил на тест с дрегер. Резултатите са отрицателни.
Деянието на извършителя ни кара да говорим за евентуално психично заболяване. В хода на по-нататъчните разследвания, обвиняемият със сигурност ще бъде прегледан от психиатър. Едва тогава ще можем да дадем информация до каква степен е бил виновен. Смъртта на 8-годишното дете на централната гара във Франкфурт предизвика мъка и ужас в цяла Германия. Това е втори подобен инцидент във Федералната република, след като на 20 юли в град Вьорде 34-годишна жена беше блъсната пред идващ влак и в резултат на нараняванията си почина. Тогава за подозреният се оказа 28-годишен мъж от Косово. Немската политическа партия Алтернатива за Германия, известна с позициите си срещу емигрантите, използва престъплението, за да заяви, че случилото се показва как културата на добре дошли към емигрантите е към своя край, като призова държавата за реакция. Междувременно властите в Германия алармираха пътуващите с железниците да бъдат внимателни и да се оглеждат за подозрителни лица на пероните. 15 души загинаха след като малък военен самолет се разбива в жилище на район на военен гарнизон близо до пакистанската столица Исламабад. Катастрофата беше последвана от огромна експлозия, която причини срутване на жилищна сграда. Петима души екипаж и 12 цивилни загинаха в пакистанския град Равалпинди. Военни спасителни екипи са се включили в гасенето на пожара. Ранените са отведени в най-близката болница. Някои от жертвите са пострадали от пламъците на пожара. Други са загинали след срутването на сградата. Опитахме да ги прехвърлим в трите най-големи болници в Равалпинди. Злополучният инцидент се е случил тук, където този тренировачен самолет се е разбил. Спасителната операция започна веднага. Огъня беше овладян. Спасителната операция приключи за около 2 часа. Пакистанските военни заявяват, че самолетът е бил на рутинен тренировачен полет, когато се е случил инцидентът, но причината за катастрофата е все още неизвестна. Русия се бори с наводненията след като силен циклон удари Сибир. 25 души загинаха, а още толкова се издирват. Над 11 000 жилища са наводнени. Най-засегната е областта Иркутск, където са пострадали домовете на над 40 000 души. Евакуираните са над 1000. Дъждовете в района са обичайни за сезона, но заради бързо топящите се снегове, количеството им е в пъти над нормалното. Наводненията затвориха две магистрали и блокираха частично движението в района. Местни медии съобщават, че щетите върху инфраструктурата са за близо 20 милиона долара. До края на емисията остава да видите още. Хакерска атака и в Съединените американски щати, жена открадна данните на 106 милиона души. В Етиопия засадиха над 350 милиона дръвчета за един ден, поставяйки нов световен рекорд. Нова хакерска атака, този път отвъд пределите на стария континент. Личните данни на над 100 милиона жители на Съединените американски щати и 6 милиона в Канада бяха източени. Властите са задържали 33-годишната Пейдж Томпсън, която се занимава с софтуерно инженерство. Тя се издала сама, като се похвалила за големия удар в интернет-форум. Хакерката е разполагала с имена, адреси, телефонни номера, имейли, дати на раждане и информация за доходите на 106 милиона души. Те са подали документи за кредит от Американска банка между 2005 и 2019 година. Компрометирани са 140 000 номера на социални осигуровки и около 80 000 свързани с тях номера на банкови сметки. В Канада са изтекли и данни от застрахователни полици. Изтекла още информация и за кредитните лимити на потребителите, историята на плащанията им и данни за контакт с тях. Оказва се, че хакерката е успяла да използва уязвимост на банковата система, но разследването за повече подробности около пробива и мотивите за престъплението продължава. Срещу 33-годишната Томпсън са повдигнати обвинения. Изслушването и съда е насрочено за 1 август, а наказанието й може да достигне 5 години затвор и глоба от 250 000 долара. Изпълнителният директор на банката благодари за властите, че са заловили извършителя на хакерската атака и се извини на засегнатите 106 милиона души, като се ангажира да поправи нанесените щети.
а банката се ангажира да уведоми лично жертвите на пробива в системата и да им предостави по-висока защита на идентичността им. Хакерската атака ще струва на седмата най-голяма търговска банка в САЩ между 100 и 150 милиона долара. Палеонтолози от Китай и Америка са открили в каменелост с огромен отпечатък от динозавър в провинцията Дзянси в югоизточен Китай. Това е първото подобно откритие в четвъртата по големина страна в света. Находката е открита по време на строеж на пътища. Учени от Китайския университет по геонауки в Пекин и университета в Колорадо смятат, че откритите в каменелости вероятно са запазили стъпки от вида тиранозавър. До сега не са откривани подобни отпечатъци от стъпки на този вид динозавър в цял Китай. Невероятно откритие! По размера на отпечатъка от стъпката с дължина 58 см и ширина 47, палеонтолозите са успели да изчислят и размера на тялото на динозавъра, който ги е оставил. Според тях трябва да е бил висок около 7 метра и половина. Мястото, където в каменелостите са открити, е само на около 33 км от провинцията Ганджоу, където са откривани в каменелости от кости на друг вид тиранозавър. Учените смятат, че това откритие може да хвърли светлина върху изучаването на еволюцията на динозаврите в Китай. Нов световен рекорд. Етиопци успяха да засадят над 350 милиона дръвчета за един ден. Инициативата на местното правителство е мотивирана от климатичните промени и обезлесяването. Мащабния проект се включиха не само граждани, но и държавни служители. Министър-председателят на Етиопия Аби Ахмед даде почивен ден на всички служители в държавната администрация. Проблемите с околната среда касаят целия свят, но и нашата държава. Много от нашите икономически трудности са свързани с липсата на продукция. Сега решаваме този проблем. По данни на ООН, от началото на века горските територии в страната са намалели с 35%. Етиопия планира да разреши този проблем, като засади общо 4 милиарда дървета тази година, като голяма част от тях ще бъдат овощни. Много от проблемите на света са свързани с липсата на достатъчно дървета. Преди години в Етиопия имаше много продукция, много дървета, но те бавно бяха унищожени. Това, което правим тук, е страхотна възможност да си върнем природата, която имахме. Разположената в Централна Африка страна е със специфичен климат. Има много малко дъждове, а температурите са високи целогодишно. Предният световен рекорд за най-много засадени дървета беше на Индия. Там успяха да засадят 50 милиона дървета за един ден. Зрелищна гледка предизвикаха стотици балони с горещ въздух. Участниците в ежегодния фестивал Края Живил опитаха да подобрят световен рекорд за най-много балони с горещ въздух в един час. За съжаление, опитът им беше неуспешен. В небето се издигнаха 456 балона, точно колкото е и настоящият рекорд, направен на същия фестивал през 2015 година. Той се провежда от 30 години и продължава в рамките на 10 дни. Фестивалът събира ентусиасти от всички краища на света. Сега към една новина от последните минути. Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд с искане да бъдат обявени за противоконституционни разпоредби от Закона за политическите партии и от Изборния кодекс, свързани с даренията на политическите партии от юридически лица и еднолични търговци. Според държавния глава, оспорените разпоредби подменят интереса, в името на който партиите ще осъществяват дейността си и накърняват конституционните основи на българската политическа система. Застрашен е основният принцип на политическия живот в страната – плурализмът. Това беше по-важното до този час. Сега следва прогнозата за времето. Хубава вечер!